Псалом 20. За първия певец Давидов псалом. Господ да те послуша в скръбен ден. Името на Бога Яковов да те постави нависоко. Да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион. Да си спомни всички твои приноси и да приеме всеизгарянето ти. Да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. В спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Бог ще издигнем знамена. Господ да изпълни всички твои прошения. Сега знае, че Господ избавя помазаника си. Ще го послуша от святото си небе със спасителната сила на десницата си. Едни споменават колесници, а други коне. Но ние ще споменем името на Господа нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Господи, пази ни! Нека ни послуша царят, когато го призовем. Евангелие от Марк, 4 глава, от 26 до 34 стих. Исус каза: Божието царство е както когато човек хвърли семе в земята. И спи, и става нощ и ден, а как никне и расте семето, той не знае. Земята от само себе си произвежда първо стрък, после клас, след това пълно зърно в класа. А когато озрее плодът, на часа изпраща сърп, защото е настанала жътва. Каза още: на какво да оприличим Божието царство или с каква притча да го представим? То прилича на синапово зърно, което, когато се посее в земята, е по-малко от всички семена, които са на земята. Но когато бъде посято, расте и става по-голямо от всички градински растения и пуска големи клони, така че под сянката му могат да се подслонят небесните птици. И с много такива притчи им проповядваше словото, както можеха да слушат. А без притча не им говореше, но насаме обясняваше всичко на своите ученици. Днешният прочит, 2 Коринтияни, 5 глава, от 11 до 17 стих. И така, като съзнаваме какво е страхът от Господа, убеждаваме човеците, а на Бога сме познати. Надявам се още, че и на вашите съвести сме познати. С това не би препоръчваме себе си отново, а ви даваме повод да се хвалите с нас, за да имате какво да отговорите на онези, които се хвалят с това, което е на лице, а не с това, което е в сърцето. Защото ако сме отишли до крайности, то е било за Бога. Или ако сега умерено мъдруваме, то е заради вас. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, то всички са умрели. И че той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. Затова от сега нататък ние не познаваме никога по плът. Ако и да сме познали Христос по плът, пак сега вече не го познаваме така. Затова ако някой е в Христос, той е ново създание. Старото премина. Ето, всичко стана ново. Амин. Да се молим. Господи, ние искаме да живеем като истински вярващи.
Господи, ние искаме да живеем с вяра. О, Господи, ние искаме да живеем под Твоята воля. Господи, дай ни силата, която ние можем да обичаме един друг повече от невярващите. О, Господи, Ти владееш нашето сърце и Ти владей нашия живот. О, Господи, ние знаем, че Ти виждаш сега нашето сърце и нашият ум. Ти създаде нашето тяло и нашият ум и нашето сърце. О, Господи, ние сме грешени. Ние се съгрешахме и пак. Ние се съгрешаваме всеки ден. Обаче, Господи, ние дойдохме с кураж чрез кръвта на Исус Христос, нашия Господ, нашия Спасител. О, Господи, благослови ни. Господи, пак се молим, отвори ушите ни. Господи, отвори сърцето ни да разберем Твоето Слово, да можем да живеем под Твоята воля. Господи, благослови и Георги Боев, който днес проповядва. Господи, даваме на Твоята ръка в името на Исус, нашия Спасител. Амин. Днес Георги Боев проповядва. Добро утро от мен. Аз се радвам, че можем да бъдем сега заедно тук на това място и въпреки времето, което така не е много приятно, ние пак сме тука и пак искаме да се поклоним на Бога, пак искаме да го издигнем като нашия Спасител, като нашият приятел, като нашият небесен грижовен баща, без който нашия живот би бил истинска загуба, истинска трагедия. Най-после успях да намърда микрофона, така че можем да продължим по същество. Това, за което днес ще си говорим и днеска, за което текста ме насочва, е за това да размишляваме какво означава християнският живот. А именно днес ще си говорим за това, че християнският живот е един радикален живот. Един живот, в който няма средно положение. Един живот, който човек трябва да го живее напълно и до край за Бога и за Господа. Това е едно учение или това е едно разбиране в Библията, което не е много удобно и не е много приятно за доста хора по земята. Още повече, че думата радикалност през последно време придоби много негативно разбиране и отражение в умовете на повечето хора. Когато днес говорим за радикалност, много често ние се представяме за ислямските фундаменталисти или екстремисти, за радикалният ислям. Когато говорим за радикалност, много често ние се представяме всички тези хора, които вървят с оръжие в ръка и убиват други невинни хора. И много често, когато говорим за радикалност, ние противопоставяме на днешната добродетел в кавички, толерантността. И още повече толерантността към всичко и към всеки, включено и към греха. И някак си дълбоко се е засадило в ума на западния християнин или изобщо на западния човек, към който се числим и ние, българите, че радикализма е нещо, което е присъщо на хора, които нямат много мозък в главата. Хора, които не са много добре. За сметка на толерантността, която е присъща на интелигентни, възпитани, образовани хора.
И заради това някак си в нашето общество тези две думички, радикалност и толерантност, заемат място на антиполи в нашия ум. Ние силно критикуваме крайността, радикалността, но пък за сметка на това безкритично приемаме толерантността. Предполагам, всички чухте тази седмица за този атентат, който се случи в Америка. За това как един 21-годишен младеж влезна в афроамериканска методистка църква и застреля 9 човека. Постоял един час на библейски час, след което изварил пистолета, който баща му бил подарил за рождения му ден и застрелял 9 човека. Оказа се после, когато го заловиха, че той е един привърженик на философията на апартейда. На това, че бялата раса превъзхожда черната. Другото, което достигна до мен тези дни от Open Doors, знаете, това е мисионерска организация, която работи в затворените за християнството страни, е, че двама пастори в Судан са осъдени на смърт заради вярата си. Ето още един пример за крайност, за фундаментализъм, за екстремизъм, за радикалност. Ако погледнем и на изток и видим, да речем, в Русия, как радикални православни преследват протестанти и католици, отново можем да видим, че радикалността в нашите умове е придобила едно негативно отражение. И обикновено ние асоциираме с омразата и с безумието. Но дали действително е така? В днешния текст апостол Павел говори за това, че той и другите му съслужители са отишли до крайност за Бога. Дори гръцката дума, която е приведена в нашия текст като крайност, екзистеми, визира обезумялост, полуда. Но причината за това не е омразата, а Божията любов, според апостол Павел. Освен омразата и любовта може да ни доведе до крайност. И днес ние ще говорим именно за тази крайност, за крайността, която извира от любовта. Дори аз предпочитам думата радикалност, радикалността, която произлиза от любовта. Харесвам думата радикалност повече, защото думата радикалност идва от латински корен радикс, което означава корен. Радикалността е нещо фундаментално, нещо основно, основополагащо, като корена. И моето становище, това, което аз вярвам, е, че ние християните сме предизвикани и призвани да бъдем радикални. Да бъдем здраво вкоренени, ако мога така да кажа, в Божието Слово и в Божието учение, за да може също както дървета, така и ние да растеме, когато стоим на един здрав корен. Надявам се Бог да говори на сърцата ни и да ни помогне да станем едни здраво вкоренени в Божието Слово християни. Християни, които са готови да стигнат до край в любовта си за Бога и в любовта си към ближните. Днешният текст започва с едно позоваване на апостолското служение, където апостол Павел говори за своето мисионерско служение. А ако разгледаме малко по-горе в контекста на нашия пасаж, ние ще видим, че апостол Павел говори за някои от мотивите, които го потикват към мисионерско служение. А именно, превъзходството на Новия Завет спрямо Стария Завет, което можем да го видим във 2 Коринтини 3 глава 9 стих, промяната, която Бог извършил в него и в други вярващи, 2 Коринтини 4:6, разпространението на Божията слава, 2 Коринтини 4:15 и вечната перспектива, 2 Коринтини 5:1. А също така и наградата, която Бог ще даде на всички, които са били покорени на Неговия призив, което виждаме точно в стиха преди нашия пасаж, преди нашия контекст, 2 Коринтини 5:10. След като той развива последователно тази идея, целта му е да увери коринтините, че той е изпратеният от Бога служител, чрез когото те са повярвали и на чието плещи Бог е положил отговорността за правилния растеж на църквата в Коринт. Павел тук много ясно определя и показва своите мотиви за това служение спрямо коринтините и за тези послания, които той постоянно пише до тях.
И тези мотиви, това, което той казва, е, че се коренят в Бога, а не в човека и не в желанието му да се доказва, или да търси човешка слава. Ето как започва нашия пасаж. 2 Коринтяни 5 глава 11 и 12 стих. И така, като съзнаваме какво е страхът от Господа, убеждаваме човеците, а на Бога сме познати. Надявам се още, че и на вашите съвести сме познати. С това не ви препоръчваме себе си отново, а ви даваме повод да се хвалите с нас, за да имате какво да отговорите на онези, които се хвалят с това, което е на лице, а не с това, което е в сърцето. Апостол Павел дава като един главен мотив за неговото служение и за неговата крайност в тези послания страхът от Господа. Когато говорим за страх от Господа, ние не трябва да си представяме някакъв естествен или пък неестествен страх. Тук, когато Павел говори за страх от Господа, той има предвид едно благоговение пред този Бог, който е толкова велик и същевременно толкова любящ, че да дойде на тази земя и да умре за нашите грехове. Страхът или страхопочитанието, за което Павел говори, е изплетено от благодарност, любов и съзнание за отговорност прямо Бога и ближните. Днес, когато разговаряме с хората около нас и ги чуваме как се оплакват от сегашната икономическа и политическа ситуация, много често чуваме един и същи рефрен. Нашите управници нямат страх от Господа. Държавата ни е на това диридже, защото няма страх от Господа. И е много лесно да посочим с пръст проблема и да кажем, ето тези хора няма страх от Господа. И заради това нещата са така. Но тук това, което апостол Павел ни насърчава, е да погледнем в нашите сърца и да видим дали самите ние имаме страх от Господа. Едно истинско страхопочитание и благоговение пред Бога. И това благоговение и страхопочитание пред Бога няма да ни води към това да омалуважаваме греха, както много други хора правят. Защото когато ние осъзнаваме и имаме истинско страхопочитание и благоговение пред Бога, това означава, че ние осъзнаваме две неща за Бога много ясно. Че Той е свят, Той е недостижим в своите морални стандарти, изисквания и святост, и великолепие, и стандарти. И същевременно Той е невероятно любящ. Страхопочитанието е изтъкано от тези две разбирания или вярвания в себе си. Че Бог е свят и че Той не се удоволства и не одобрява греха и се противи на греха, но и че Бог е любящ. Бог е добър и милостив към нас и ни обича. Затова, когато говорим за радикален християнски живот, първото нещо, което трябва да имаме в предвид е, че в неговата основа на радикалния християнски живот стои страхопочитанието от Бога. Второто, което нашият пасаж днес ни говори, това е, че Христовата любов е тази, която ни потиква към радикално посвещение и служение. Ето как продължава пасажа от 13 до 15 стих. Защото ако сме отишли до крайности, то е било за Бога. Или ако сега умерено мъдруваме, то е заради вас. Защото Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, то всички са умрели. И че Той умря за всички, за да не живеят вече живите за себе си, но за този, който за тях е умрял и възкръснал. Аз много обичам да чета биографиите на известни мисионери, на известни християни, които са посветили живота си в служение на Бога. И когато чета тези биографии и тези записки за тях, освен че ми прави впечатление любовта, която те изпитват към Бога и към ближните, другото нещо, което ми прави впечатление в тези биографии, когато ги чета, е тяхната готовност да отидат до край, дори до смърт, в служението си към Бога. Те са твърдо решени, радикално решени да стигнат до край, да извървят до край пътя си, да изпият до край чашата, която Бог им е дарил. Тази седмица, освен ужасният атентат, се появи още една новина в християнските медии и това е за смъртта на Елизабет Елиот.
Тези от вас, които не са чували за Елизабет Елиот, тя е една от най-известните мисионерки от 20 век. Елизабет Елиот бе съпругата на убитият от индианското племе Лука мисионер Джим Елиот през 1957 година. И вие знаете, тези от вас, които са запознати с тази история, че в желанието си Джим Елиот и още някои мисионера да достигнат недостигнатите индиански племена, те отиват и в срещата си с тези индианци те са убити. Брутално избити до един. Това, което става в последствие обаче, е, че Елизабет Елиот, съпругата на Джим Елиот и още няколко съпруги на мисионери, отиват малко по-късно в същото това племе, при същи тези хора, които са избили техните съпрузи. Прощават им, остават да живеят с тях и започват да развиват мисионерска дейност сред тях. Вследствие на това, това племе идва до Бога и се спасява. Историята с трагичната и същевременно славна смърт на Джим Елиот и цялото това служение мисионерско сред индианците и луки е описано в книгата на Елизабет Елиот «През вратите на славата». Там можем да видим и същото това отношение, за което апостол Павел говори тук в този пасаж. Това отношение на крайност, на радикалност, на радикално предаване и ученичество. Ето какво Елизабет Елиот пише след смъртта на съпруга си в тази книга. «Всяка от нас знаеше, когато се омъжихме за нашите съпрузи, че няма съмнение по отношение на това, кое стои на първо място. Бог и Неговото дело бяха първи в живота ни. Това бе състояние на истинско ученичество и сега то стана опустошаващо значимо за нас». Опустошаващо значимо за нас. Апостол Павел в горните стихове пише за това как именно тази Христова любов го принуждава да промени своя начин на мислене, своя начин на живот, как жертвата на Господ Исус Христос е толкова велика, че тя ти води към една болезнена смяна на този, който управлява трона на нашия живот. Ние отстъпваме, нашето его отстъпва място на Бога и поставяме Христос като ръководител и като водач на нашия живот. И това е един процес, който е болезнен. Това не е лесно. Никой не обича да се откаже от егото си за сметка на това да постави Бог на този трон. Но през именно тази смяна преминава истинското и радикално ученичество. Апостол Павел пише в Галатяни 2:20 следното нещо. Сраснах се с Христос и сега вече не аз живея, а Христос живее в мен. А животът, който сега живее в тялото, живее го с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мен. Когато Христос дойде в живота ни, Той иска да застане начело на нашия живот. Той не идва единствено да ни дари спасение, а Той ни призовава към едно радикално ученичество. Към това да го следваме радикално. Да го следваме до край. И апостол Павел в този пасаж, в Коринтяните и в Галатяните, използва много силен език. Той говори за това, че ние умираме за себе си. Ние умираме за себе си. За сметка на това Христос да стане наш ръководител. Да стане наш Господ, Господар. Смъртта е нещо болезнено. Но апостол Павел ни призовава именно към такова отношение. Ние да считаме себе си мъртви, хора, които са абсолютно и 100% притежание на Господ. На Господ Исус Христос. Това, разбира се, не означава, че Бог ще призове всеки един от нас да стане мисионер сред диваците. Съвсем не. Но това означава, че там, където Бог ни е поставил, в средата, в която Бог ни е поставил, Той очаква и иска ние да му бъдем 100% покорни. Ние да бъдем 100% Негово притежание. И там, където сме, да живееме именно с тази нагласа, именно с тази мисъл, именно с тази вяра, че не ние, а Той е жив. И че не ние, а Той ръководи нашия живот. Много често християните искаме привилегиите на вечния живот. Но не сме склонни
не сме склонни, много често не сме склонни да поемем отговорностите на този вечен живот. Ние, които живеем в Европейския съюз, много, много често се възмущаваме от факта, че в Европейския съюз идват мюсюлмани, които хем искат да живеят в Европа, хем искат да ползват привилегиите, хем искат да ползват благата на Европейския съюз, на християнския свят в Европейския съюз, хем искат да променят начина си на живот. Искат да живеят по-старому. Искат да се карат със старите разбирания. И ние се възмущаваме от тези мюсюлмани и критикуваме и казваме как може те да искат да идват да живеят в Европейския съюз, да не искат да променят начина си на живот. Това е абсурдно. Също толкова абсурдно обаче един човек да иска да дойде в небесното царство, да стане небесен гражданин, да стане жител на небето и да не иска да живее така, както Господ очаква от него. Когато ние дойдем при Бога, когато ние станем небесни граждани, Бог променя нашата ценностна система. И ние сме длъжни да живеем по един нов радикален начин. Радикалното ученичество е втората черта на християнския живот. Третото нещо е, че християнският живот е изцяло нов живот заради новорождението. В края на днешния пасаж апостол Павел говори за новото създание и новия поглед към всичко. Ето как продължава този пасаж. 16-17 стих. Затова от сега нататък ние не познаваме никого по плът, ако и да сме познали Христос по плът. Пак сега вече не го познаваме така. Затова, ако някой е в Христос, то е ново създание. Старото премина. Ето, всичко стана ново. Християнският живот е преди всичко духовен живот. Това не означава, че няма нищо общо с материалния живот, а означава, че духовният живот на християнина определя и неговото материално съществуване. Когато Бог ни новороди, Той отново съживява истинската духовност в нас. Дава ни чувствителност към Божия глас, желание да живеем според Божите стандарти и променя разбирането ни за смисъла на нашето физическо съществуване. И ние вече не търсим да угаждаме на хората или на нашите собствени страсти, а живеем с разбирането за нови цели и нов смисъл, които извират от Бога и Неговото Слово. Ние искаме да угаждаме на Бога. Ако ние сме нови създания, ако Бог ни е новородил, ние искаме да живеем така, както Той очаква от нас и както Той иска. И апостол Павел говори тук за това, именно колко радикална е тази промяна, която се случва с християнина, с човека, който допусне Бог да бъде господар на неговия живот. Той вече вижда света по коренно различен начин. Вече има коренно различен поглед и коренно различен начин на живот. Ето какво пише още в Словото за новорождението. В Тит 3.5 пише следното нещо. Той ни спаси не чрез праведни дела, които ние сме извършили, а по своята милост чрез окъпването, т.е. новорождението и обновяването на Святия Дух. В Римляни 8 глава от 2 до 6 стих пише следното нещо. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха и смъртта. Понеже това, което бе невъзможно за закона, поради той, че беше отслабнал чрез плътта, Бог го извърши, като изпрати сина си в плът, подобно на греховната плът, и в жертва за грях, и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които хорим не по плът, но по дух. Защото тия, които са плътски, купнеят за плътското, а тия, които са духовни, за духовното. Понеже купнежът на плътта значи смърт, а купнежът на духа значи живот и мир. Новорождението е пряко действие или пряко дело на Святия Дух, което Бог извършва в нас след като приемем лично жертвата на Господ Исус Христос. Когато се покаем истински за нашите грехове и пожелаем Исус да стане наш Господ и Спасител. Вследствие на това новорождение, животът и перспективата ни изобщо към живота започва да се променят. Третото нещо, което е характерно за християнски живот, е именно тази радикално нова перспектива и живот, които Бог изработва в нас чрез Своя Дух и което е вследствие на това новорождение.
И както всяко новородено същество има нужда от храна и грижи, така и новото създание, нашето ново създание, има нужда от духовна храна и духовна грижа. Новото създание не само осъзнава копнежа си по духовност, но и се стреми към това този копнеж да бъде удовлетворен. И именно заради това, когато ние повярваме, в нашите сърца се появява един огромен глад. Глад за молитва, глад да четеме Словото, глад да общуваме с други християни. Този глад свидетелства именно за този копнеж на новото създание към духовното, към взаимоотношенията с Бога. Спомням се, когато бях в казармата, имах един приятел, който беше голям бунтар и изобщо беше един от най-порочните хора там. Когато му благовествах, той в началото се противеше на благовестието. Впоследствие обаче Бог работеше в него и той започна да чете Библията. В един момент този човек започна да се променя. Започна да защитава християнството. Започна да се въздържа от това да говори глупости, да псува. Започна да се въздържа от това да живее така, както преди е живял. И дори неговите приятели, най-близкото му приятели, дори фенове, които бяха, защото той имаше последователи, тези от вас, които са били в казармата, знаят, че най-лурите в казармата имат най-много привърженици там. Та той беше един от тия хора. И неговите последователи, неговите приятели, започнаха да се чудят какво се случва с него. Самият той започна да се чуди какво се случва с него. И те започнаха да му казват: абе, какво става с теб? Ти тук от една седмица четеш Новия Завет и вече не приличаш на себе си. И той се замисли и каза: наистина, дойде при мен и каза: Боев, какво става с мене? Аз вече не приличам на себе си. И аз му казах: това, приятелю, в Библията е наречено новорождение. Така е с нас. Когато ние се новородиме, дори да не видим промяната веднага в нашия живот, дори да не усетим тази промяна, другите ще я видят и ще усетят. И самите ние ще усетим глад в себе си за молитва, за общение с вярващи, за изучаване на Божието Слово и за свидетелство. Истинското християнство е радикална промяна в начина на мислене и живот. Разбира се, дори след новорождението християните продължават да се грешават. Докато сме в тези тленни тела, ние ще продължаваме да се грешаваме. Греха е навсякъде около нас, изкушенията са навсякъде около нас. Ние няма да спрем да се грешаваме, защото сме станали нови създания. Но поради това, че сме нови създания, ние вече ще имаме различно отношение към греха. Ние ще се противим на греха. Ние няма да се съгласяваме с греха. Ще искаме да се борим с греха. Ще искаме да живеем според Божите стандарти. Защото духовният човек копнее за духовен живот. Копнее за Бога и за Неговите правила и за Неговите норми. Накрая ще обобщя това, което казах до тук. Християнският живот е един радикален живот. Християните са нови създания, които имат нова духовност, която се подхранва от редовно общение с Бога, молитва, изучаване на Неговото Слово, общение с други християни. И без духовна храна ние ставаме много лесна жертва на света и на греха. Християните също така сме призовани към радикално ученичество, към радикално следване на Господ Исус Христос. Да стигнем до край в нашата вяра, в нашата любов за Него и спрямо ближните. Християните имат едно дълбоко и осъзнато разбиране от една страна за Божията любов, за величието на Божията любов, от друга страна за превъзходството на Божията святост. Новото създание, то осъзнава, че Бог е свят и любящ. И в него тези две неща не противоречат. Именно това извиква в християнина и в новото създание едно дълбоко благоговение, страхопочитание и отговорност спрямо Бога. Отговорност спрямо ближните. Накрая искам да завърша с една история, действителна, за именно един такъв християнин. Аз ви казах, че обичам да чета биографии на мисионери, на хора, които до края са стигнали в своята любов с Бога. Сега ще ви разкажа именно за този човек. През 1878 година, на 18 години, той доверява живота си на Бога. Когато един проповедник, с който той е играл крикет, го предизвикал да оцени взаимоотношенията с Бога. Тогава този човек, неговото име е Чарлз Стът, пада на колене, покаява се и приема Исус в живота си.
Въпреки това минават няколко години преди той да посвети радикално живота си на Бога. 6 години по-късно, след тежко заболяване на брат му и от друга страна влиянието на Дуайт Муди, той решава да се посвети радикално на Бога. През 1885 година той заминава мисионер в Китай, където благовества, учи китайски, облича се като китаец, храни се с китайска храна и живее като китаец. Той довежда много хора до Бога и въпреки това преминава през много трудности и изпитания. Там той се запознава и с бъдещата си съпруга и се жени, която също е била мисионерка. След като умира баща му, той получава голямо богатство. След молитви и консултиране с съпругата си, той решава да дари цялото си състояние за мисионерска дейност. И го прави. След 10 години служение в Китай, здравето му се влошава и той отива за няколко години в Америка, където служи сред студентите. През 1900 година отново се връща на мисионерското поле, този път в Индия. След 6 години служение там се завръща в Англия, а здравето му е силно влошено, когато той пристига в Англия. Вследствие на всички тези години, които той е прекарал като мисионер в тези далечни, трудни, тежки страни. Докторът го съветва да спре с пътуването си. Казва му, стига толкова. Достатъчно си пътувал, достатъчно си обикалял, оставаш тук в Англия, ликуваш се, защото ако заминеш, свършено е с теб. Въпреки това обаче, Чарлстът усеща призив от Бога да се завърне отново на мисионерското поле, този път в Африка, където отива, живее и служи от 1910 до 1931 година. Там и умира. В края на живота си Стът пише едно писмо до дома от Африка, от Судан. Ето какво пише той. Сега, когато вярвам, че наближавам края на пътя си на тази земя, аз осъзнавам, че нямам много, но няколко неща, за които да се възрадвам. Първото е, че Бог ме призовава в Китай и аз се покорих на призива му, въпреки голямата опозиция и то от страна на най-близките ми. Второто е, че с радост изпълних това, което Христос бе казал на богатия млад човек да стори. Третото е, че аз, осъзнавайки призива на Бог през 1910 година, отдадох живота си на служение не само на Судан, но и за евангелизирането на целия свят. Затова единствената ми радост е тази, че когато Бог ми възложи задачи, аз не ги отказах. Много силни думи. На същия този мисионер принадлежи и мисълта: ако Исус Христос е Бог и Той умря за мен, тогава няма достатъчно голяма жертва, която да не мога да направя за Него. Ако Исус Христос е Бог и Той умря за мене, отиде до край, там на кръста, на Голготски кръст, тогава няма достатъчно голяма жертва, която аз да мога да направя за Него. И моята молитва и пожелание е именно Бог да изгражда такива сърца в нас самите. Да бъдем едни християни, които са радикално променени, едни християни, които радикално следват Бога, и едни християни, които са готови да стигнат до край. За Божия слава и за спасението на много души. Нека Бог изгражда именно такова сърце във всеки един от нас. Амин. Нека да се помолим. Наш небесен Татко, ние ти благодарим за всички тези твои примери, думи и обещания в твоето слово, Господи, където ти ни насърчаваш. Да ти се доверим напълно. Да стигнем до край в любовта си към теб. Да стигнем до край в любовта си към ближните, Господи. Помагай ни, Господи, особено в сегашния свят, когато ние сме предизвикани от целия свят и от светските ценностни системи, да се отвърнем от Тебе и да вземем една по-умерена позиция, да не се вживяваме толкова.
Помага ни, Господи, именно в този свят, който е толкова хладък и студен към Тебе, Боже, ние да имаме едни горещи сърца за Тебе, Боже. Едни сърца готови да Ти се доверят, едни сърца готови да Ти последват на всяка стъпка. Едни сърца, Господи, които са напълно и 100% предадени на Тебе. И Боже, ние знаем, Господи, че това не е лесен процес. Ние знаем, че това е болезнено, Господи. Ние знаем, че е болезнено, Боже, да се откажем от нашите страсти, от нашите амбиции, Господи, да поверим живота си изцяло в Твоите ръце и да тръгнем след целите и към целите, които Ти, Боже, си поставил за нас. Но ние вярваме, Господи, че чрез Святия Твой Дух, Боже, чрез новото създание, което сме, ние имаме тази сила. Ние имаме тази възможност, ние имаме тази способност, Боже, напълно да се предадем в Твоите ръце. И помогни на мен и на всеки един мой брат и сестра, Господи, тук на това място, да Ти се доверяваме и когато Ти даваш задачи за нас, Боже, да не ги отказваме, а да ги приемаме с радост, Боже. Защото знаем, че когато един ден дойде време да преминем от тази земя и погледнем назад, Господи, единствената ни утеха и радост, единственият смисъл, който ще намерим в този свят, ще бъде именно това, че сме последвали Твоя глас, че сме изпълнили това, което Ти си очаквал и искал от нас. Благодарим Ти, Боже, за примера на всички тези наши брати и сестри, които ежедневно рискуват живота си за Тебе, Боже, които ежедневно са готови да стигнат до края за Теб. И ни помагай самите ние, Господи, да бъдем такива хора. Оставаме се, Боже, в Твоите нежни и грижовни ръце и Ти молим да продължаваш да работиш, да докосваш сърцата ни чрез Твоя Дух. За Твоя слава и в святото име на Господ Исус, ние молим и просим всичко това. Амин.